Сцена сутринта, пък заради теб в мене ще има много драми. Има толкова много на света, има хиляди, има дори милиони дами. Мами, мами, как го направи точно в мен да оставиш тия рани? И да, само като те погледна, не знам какво изпитвам, но значи искам още. Сигурна ли си ма пита разума, ама сигурна ли съм, ще им кажа после. Оставя само следа. Мощта.